Animal Rescue София е българска фондация. Ние се издържаме чрез частни дарения. Хора, които ни дават 5, 10, 20, 100 лева. Това отглеждаме безстопанствени кучета и котрета, които не могат да бъдат върнати на улицата, които са над 550 в момента. Почти сме стигнали до кастрация номер 1000. Също така ние се грижим за животни, които са прегазени на улицата или пострадали от хора, простреляни. Кашончовци са кучетата, които ги изоставят в кашони, които ги изхвърлят в кофите, които ги оставят с някоя торба някъде, които ги дават в реката. Просто си кастрирайте кучетата. Безплатно е при нас. Добре е за здравето на животните. Не плодете. Това е, което е най-важното, което да кажем. И да осиновявате, ама не знам как да кажа хора, осиновете си приятел. То трябва да го чувстваш. Софиянски и всички преди него избиваха кучета. И те са избили наистина десетки хиляди животни с нулев ефект. Това са кучетата, които се осиновяват в чужбина. Когато успеем да пратим в чужбина някой куче инвалид, обикновено не го осиновяват първо, а не здравите. В приюта идват и много доброволци. Доброволците им осигуряват това, от което те най-много имат нужда всъщност. Едно лично отношение и моменти на обич. Много хора си водят децата на обучение по чистосърдечност и доброта. Аз вчера го разхождах, днеска пак го разхождах, ама то замина, нали къде беше, не помня. Холандия? Да. Хората, които работят тук, всъщност те ни извикаха. Ние не знаехме какво се случва тук. И няколко човека, които просто не могат да гледат животните как изпостеляват и почват да се самоизяждат, се обадиха и казаха, можете ли с нещо да помогнете? Повечето хора, които са работили тук, са работили много години. Това не са назначени хора. И те са видели как това място, което е било нещо голямо и работещо и грандиозно, постепенно е почнало да загива. И от хора, които са произвеждали нещо, те са станали пазачи или свидетели на една разруха. И същото се случва и с техните кучета. Има нещо общо в съдбата на тия два вида. Нали, тъгата на това място е голяма. Цялата храна, която ние носим тук, е от дарения на хора, които са ги съжалили и са пратили малко пари. Купуваме храна, наливаме олио отгоре, за да има повече калории и ги храним. Кастрираме една голяма част от тях. Имахме едно джудженце, Willow, за което ни трябваше едно много скъпо лекарство. И тогава събирахме и получихме един такъв пощенски запис с един разтреперен, разкривен почерк, лекарство за Willow, 3 лева. Като си представиш кой човек го е видял и му се е тронало сърцето и решил да му помогне. Хора, бе. Хора и животни. Всякакви. И добри, и лоши срещаш. Лошите са повече, добрите са по-вдъхновяващи. В Кремиковци кучетата носят имената на Кърниски, на хората. Тошо е кръстен на един колега, който е съкратен в момента. Какъв е хубавец? Кинозвезда си вече, Тошо. И е най-доброто куче на света. Помияри. Няма разлика между помияри и домашен. Разликата е получаваш ли обич или не получаваш. Това е все едно да кажеш, че едно дете от дом не става за дете. Дете си е. Цвят бездомен, така сме го кръстили този цвят. Защото няма да има дом, като е такъв цвят. И те са в крайна сметка сираците на това място. Всички други ще си отидат, всичко ще се разруши и тия кучета ще останат тук.
Те са направени от нас за нас. Основното нещо в тяхната глава е, че човекът е добър. Няма куче, което просто така е станало зло. Винаги нещо трябва да им се случи лошо, за да почнат да не вярват. Те са вярващи по природа. Естествено, няма какво да разказваме на един човек, който се е оплашил от кучета, че те са добрички. Няма какво да му кажеш на този човек, освен и ние искаме да няма кучета и работим за това всеки един ден. Това е, с което ние можем да помогнем и го правим. Много ще се радваме други хора да правят това, което те могат. И всеки, който иска да се включи да ни помогне, е добре дошъл. Ние сме доброволци, не сме някаква институция. Човек няма две сърца. За кучетата и едно за хората, едно за кучетата. Човек има едно сърце. И ако имаш достатъчно голямо сърце, има място за всички.